Дядо, виж, си мери кръвното. Този апарат, между другото, е единственото нещо, което си купих от черния петък. Това е. С възрастта приоритетите се сменят, ама какво да правиш? Дайте ми сега какво ще покажа, дали съм вдигнал кръвно или ми е нормално. Защото напоследък нещо много нерви ми се натрупаха така предпразнично. То не е много хубаво да говоря и да си меря кръвното едновременно, ама сега ще ми самия факт, че снимам сигурно ще ми 150! Това е абсурдно. Тръгвам да си го меря пак, защото реално възможно е паранормалното, което обработвам, там, как сега да зумна, там е паранормалното, виждате го, вече трета седмица да ме е дигнало на 150, ама абсурда е толкова. Чакайте пак да пусна. Дигнах кръвно, хора! Пуснах повторно измерване. Даже си отворих един глаш вид релакс, че 150 кръвно не е на добре. Ето, падна. 130 на 75. Така после ядва. Няма да има чак толкова големи нерви от паранормалното там, където правих. Хора, сигурно следващото ще ме е нормално вече 120. И пак говорих, ама добре сме, живи и здрави. Успокоих се малко.